Обясни. Искам да ви питам, аз след като съм здравно осигурен толкова години наред, плащам здравни осигуровки, защо сега долу на регистратурата тази дама ми иска 3 лева? Защо трябва да ми се направят едни изследвания? Искам да ми обясните. Защото, ако не ми обясните като хората, грамотно, от тук пава колата, отивам право в Министерството. Ще се веде хората пред Народното събрание точно за тия работа. Кажете, обяснете ми. Господине, вие ли сте? Аз съм, да. Така, добре, 8 часа минава, вие си топите кафенето, обяснете ми, айде. Това апарат, че мисля, че не е нужно да го държите. Защо? То си е лично моят апарат. Ето, държа си го. Снимам се, ето. Готни. Аз не ви питам тия MP3 там, тия джуджавки какви са, що са, не е моя работа. Моята работа е тук, съм дошъл, 3 лева съм платил за... Не ми е добре. Не ми е добре цяло лято. Боли ме врата, отивам първо 300 зора си взех тия направления. С 300 зора. Госпожа Димитрова ми обяснява, че ако идваш за направленията, идва и началото на месеца, че в средата на месеца вече няма. Защо е това нещо? Обяснете бе. Ама това трябва да го зададете на министър Москов. А вие какво правите? Вие не го питате министър Москов. Седите, пиете си кафенце и не ви интересува. Обяснете ми защо трябва да плащам 3 лева или ми върнете 3 лева. Не съм за 3 лева, въпрос е принципен, разбирате ли? Какъв е принцип? 3 лева, ако вие имате група инвалидност, предполагам, че имате. Поред вас дали имам? Казвам, предполагам, че имате. Сигурно очевидно, да. Значи, когато имате група инвалидност, не се плащат такива тези. Но, ако нямате група инвалидност... Спрете телевизора, че ме разсева, ако обичате. 3 лева се... Не сме на кино, сме в болница и в поликлиника. Да, 3 лева, ето. Аз съм здравно осигурен. Колко години съм ползвал услугите на здравното министерство, знаете ли? Не знаете, няма откъде знаете. И накрая ми се налага за едно изследване, пак трябва да си извада с пари. Майка ми и баща ми починаха скоро млади. Не можаха и да се наслаждават на пенсията. Къде са парите от събрани за техните пенсии? Къде са? Парите за здравни осигуровки. Вижте, ние сме едни изпълнители. Да, вие сте изпълнители, искам да ми кажете защо така се изпълнява тази процедура. Защо трябва да дам 3 лева? Обяснете ми. Значи български език, кратко и ясно, 2 думи. Трябва да ги дадеш, защото има консумативи да се плащат и така нататък. Обяснете ми. От събаля ми дигате кръвното с вашите гимнастики и маневри. Инвалид е човека и потребителска такса са му взели 3 лева за нервни болести. Е дошъл с направление от доктор Димитрова тази. Госпожата долу на регистратурата много добре знае, че съм инвалид. Информацията долу са му взели. Тя вижте, какво може да знае? Тя е един регистратор. И за лаборатория. Знаете ли за какво снимам? Да дадем черно на бяло, кой какво е казал. Защото едни казват тако, други викат вако. Обаче джапанецето не лъже. Ето го, апаратът не лъже. Ето, ще го сложа тук да ме снимам. Ето. То си е лично моят апарат, че мога да си снимам, мога да си правя каквото искам с него. Това е положението. Ако ви харесва. И на мен не ми харесва, че трябва да се набутвам като тарамбука, обаче се набутвам. Ето сега за ни 3 лева, ще изкъпиме 3 лева телефон, ще ти губиме времето, ще правиме разни циркаджийски работи. Обяснете ми, господине. Искам да ви обясня по закон как. Значи, когато отивате при джипито, плащате 3 лева при джипито за потребителска такса. Защото съм здравно осигурен, пак трябва да платя. Така. Така. Закон е така. Да, бе, параграф 22, че аз съм книгата 3 пъти. Вие при джипито плащате 3 лева потребителска такса. Джипито ви дава талон за неволог, за който вие нищо не плащате, когато дойдете на преглед, за това нещо не се плаща нищо. А когато е за кръв, тук се работят биологичната, тук не сте освободени от потребителска такса. Защо? След като съм сакат. Законът е такъв, не сега ще го излиза. Вие какво правите по въпроса да се промени този закон? Значи... От колко години сте на тази поликлиника началник вие? Аз за първи път опирам до вашите услуги. Знаете ли колко години живеят в квартала? Кажете тук, ето човек е инвалид. Инвалид, ама какво от това? Да си се набутва,
Не е въпросът до това, господин. Значи има някаква регламентация и нашата дейност. Регламентация? Да, точно така. Ама аз идвам от цел и тия думички са ми малко сложни. Я ми обяснете. Има закон. Така, Закона за здравното осигуряване, И? който регламентира определени такси. Да, значи аз съм здравно осигурен, без крах, с 138 моя пенсия, на всеки ходене, на всеки спъване, трябва да се вада от джобовете. Това е положението. Това ли е положение? Да, това е за Благодаря ви. работа с биологичен материал. Биологичен материал. Значи материала не е стока. Добре. А за